Уважаеми дами и господа, КЗБ. Чисто ли? Не. Доставчици, домакинства, техници, кол-центъра преди това не е чисто. Замърсяването на въздуха, вибрациите, кислорода, деня на земята, плюс интернет сигнала. Аз няма да плащам 30% загуби спрямо сигнала от 1, 2, 3, 4, 5 жимрези спрямо секундите. Това, което мога да кажа. Много се извинявам, то значи за камерата. Същевременно е нормално и това. Нашето мнение не е радиа спрямо статистиката. То е достатъчно и борчовете не плащам. Това, което мога да кажа. За кражба от интернет се наказва с федерален затвор и рекет изнуден, защото съм масов свидетел, което било доста надолу, че ние в частния сектор това пак са видяли. И доходите ли използвате? Вече имаме някой друг мод повече ли? Аз ще го направя, като мозъка ви е роден на село с една къща и с нивичка промени. И аз така съм роден. Първата ви това е Шкода полицейска, не Кия. Mitsubishi 400, който го видяхте така. Военна полиция най-скъпа. Така. Смесен тип, само че аз съм от държавна агенция за този жил по къщата, по пътя на лойката. Видяхте по-големи разлики. И нашата инвестиция за автомобил е 3-6, от 3 до 6 хиляди лева. От 30 до 60 хиляди няма така номера. Справо, че беше на промоция това, което го държа. 3507 хиляди, 35 хиляди, 70 хиляди, 4 хиляди, 8 хиляди, 40 хиляди, 80 хиляди в български лев и валута. Така. Относно, че надрусаното ви състояние в филми, музика и YouTube, аз на съднита горе не плащам. Цифровата телевизия, налоговата, както и телекомите. Спрямо, че родителите са виновни, децата са виновни, могат да носят грамотно са били. Те, които са на 25 години, какво било неудобно, лиглата и лиглото, барборката и барборката, спрямо един образ, спрямо сами да убият себе си, да не летяват човека, защото имали право на мнение и не плащам на радиото, че го мързи. Вие знаете ли, че много бизнеси се оплакваха преди 2016-2011 година, че им съсипвал бизнеса някои. Те сами съсипват бизнеса. Това е икономически мързел. Ето. Но за Буркана спрямо, да, трети ден долу горе, за звука, спрямо, че ме нацеляха, не е проблем, еквивалента на експерт пътя Литва с Буркан, да, образование, България, Англия, спрямо по история, отговор е учените ще убивате пак, ако не сте до сега. Студент, виж, стажант, служител, кандидат-служител, собствено ще види малко неудобно. Вярно е това нещо. Не знаем.